Окончателно е решено. Последните 3 месеца от годината пенсионерите ще получат добавка по 120 лева. От кога ще влезе в сила при изчисляването на пенсиите? 3 участъка от новостроящата се магистрала Хемус и стените на 10 ремонтирани язовира са незаконни. Регионалният министър Комитова се чуди как да продължи строежа на магистрала Хемус. Новата учебна година ще започне присъствено, дори в тъмночервената област Търговище, обясни просветният министър. Дни преди първи учебен ден, ще се справят ли училищата с изискванията? Здравейте, вие сте с новините в 18. След 3 дни скандали и спорове, депутатите най-накрая успяха окончателно да приемат актуализиран бюджет на Държавното обществено осигуряване. Решението бе взето след дни отлагане, часове дебати и взаимни нападки по всякакви теми. Николай Минков е в Народното събрание. Здравей, Николай, с колко се увеличават в крайна сметка пенсиите и какъв ще е размера на обезщетението за отглеждане на дете? Добър вечер. От поредният парламентарен маратон по приемането на така наречените малки бюджети. Той ще продължи и утре. Надяваме се всички. След като приключи обсъждането на бюджета на здравноосигурителната каса, който тече в момента, сега директно на отговора на твоят въпрос. Както вече стана ясно, пенсионерите могат да си отдъхнат, защото те ще получат по 120 лева за последните 3 месеца на тази година като антикризисна мярка заради COVID-пандемията. Обаче, актуализацията на техните пенсии няма да бъде от 1 октомври, а ще бъде от 25 декември с 1,35 коефициент осигурителна тежест. Също така от 25 декември се увеличава минималната пенсия от 300 лева на 370, максималната от 1440 на 1500 лева. Пари за майчинство увеличават се почти двойно, така за втората година отглеждане на дете, майките ще получават вече по 650 лева. А иначе скандалите започнаха в пленарната зала още от рано сутринта, след като председателят на бюджетната парламентарна комисия Любомир Каримански направи предложение да се гласува и обсъди редактираният вариант на комисията, с който трябваше да станат в сила точно, да влязат в сила точно тези промени, за които ви казах. Вижте какво се случи в пленарната зала. Вие надминахте и най-уродливите практики на ГЕРБ. Те никога не са си позволявали на трето гласуване да вкарват трети доклад. Да възстановим държавността беше мотото на ДПС в тази кампания. Изписано навсякъде. От първия до последния ден на всички наши документи и на автобуса. Вие приехте. Двете комунистически партии, ДПС и ГЕРБ, приехте нещо, което би могло да доведе до вдигане на данъци и тегляне на заеми, защото вие така или иначе тази държава е фалирана. Благодаря само ви, от комунистическо управление. Дори залата, мнозинството, с изключение на ГЕРБ, които имат предложение актуализацията да влезе в сила от 1 октомври, а не от 25 декември, подкрепят това предложение. Трябва да е ясно, че до края на годината българските пенсионери няма да вземат актуализирани пенсии. Наистина има биполярно разстройство в някои от парламентарните групи. И това очевидно е групата на ГЕРБ. Отворете си предложенията, госпожо Атанасова. Вие сте против актуализацията, която предлага служебния кабинет. Нашите колеги от ГЕРБ попрекалиха с демагогията, защото те казваха следното нещо от самото начало. Няма нужда от актуализация на бюджета. Малко преди окончателното гласуване на новите разчети по бюджета на НОИ, но избухна нов скандал между БСП и БСП има такъв народ и ДПС. Затова кой е виновен за създалата ситуация? Вижте. Тъй като не сте разбрали, да, сватба има. И господин Йорданов е булката, а Филип Станев е шаферката. Та вече сватбата е ясна.
партито ще е до вечера, най-вероятно в Делта Хил при Чичо Славчо. Когато става въпрос за национална сигурност и териториална цялост на България, ДПС участва в сватбата. И изобщо не се срамуваме от това и ще продължим да участваме. Точно БСП да говорят в този смисъл, при положение, че вие бяхте в брак и с ДПС имахте управление и с кой ли не, вие сте доста шевлива политическа булка, бе, хора. И така, след шеги и закачки, гласуването беше факт. Актуализираният бюджет на НОЕ бе подкрепен с гласовете на Има такъв народ, Демократична България, ДПС, шарено гласуване от Изправи се БГ, ние идваме. Против гласуваха от Социалистическата партия, а ГЕРБ не участваха в гласуването. В момента продължаваме с обсъждането на второ четене на актуализирания бюджет на Здравната каса, който е на обща стойност 5,4 милиарда. Допълнителните разходи са 134 милиона, от които за сега се дебатира, от тях 105 милиона да отидат за здравноосигурителни плащания, свързани с COVID-пандемията. Николай Минков с новините до този час от Народното събрание. И към другите теми от деня. Три участъка от строящата се магистрала Хемус. И стените на 10 ремонтирани язовира са без всички необходими разрешителни за строеж. Това е установила проверка на Дирекцията за национален строителен контрол. По думите на регионалния министър Виолета Комитова, сме свидетели на ужасяваща практика за много пари, казва тя. Според нея, незаконното строителство може да доведе до проблеми с качеството на изпълняваните обекти и липсата на отговорност. Най-големи са нарушенията при изграждането на пътните възли Плевен и Летница. В строителния участък Летница, например, се работило без да са приключили отчуждителните процедури върху земята. В отговор от ГЕРБ СДС обвиниха регионалното министерство в хаос и безсилие при управлението. Регионалният министър Комитова обаче не е сигурна как ще продължи строителството на автомагистрала Хемус след откритите нарушения. В този вариант е много трудно да се каже как ще продължи, тъй като в участък 4 някаква фирма копала, извозвала земни маси, копала е върху неотчуждени имоти, възникват въпроси защо собствениците не реагират. Имаме на практика анонимен строител, за който не можем да търсим никаква отговорност. Така и съответно нямаме и никаква гаранция за качество. В Министерството на регионалното развитие и благоустройството е настъпил тотален хаос, тотална безпътица да се управлява целият административен процес. Това, което интересува мен и всички български граждани е, строили се магистрала Хемус. Тези участъци, които имат разрешение за строеж, строят ли се със същите темпове, с които се строяха преди 4 месеца? Отговорът е не. Отговорността за охраната и поддръжката на оградата по границата с Турция да премине изцяло към МВР, а областните управители на Бургас, Хасково и Ямбол да бъдат освободени от тази задача. Това бе решено днес на съвета по сигурността към Министерски съвет. Ремонтът на компрометираните участъци ще струва около 4 милиона лева. Това пък изчисли вътрешният министър Бойко Рашков. По думите му, в момента има лек спад на миграционния натиск по границата ни с Турция в сравнение с август месец. Може би за някой от вас ще бъде изненадващо да разбера, че на практика гражданите на Турция, които опитват да преминат нашите граници, са 32%. Граждани на Афганистан 17%, на Ирак 10% и по-малък процент са сирийски граждани. Участниците в съвета по сигурността към Министерски съвет са обсъдили и необходимостта от, цитирам, анализ и осъвременяване на цялостната политика на България по отношение на Република Северна Македония, нашето политическо поведение и търсене на бъдещи решения в интерес на народите на двете страни. Без да излизаме от рамката, която е приета от българския парламент, ние предлагаме на следващото заседание на съвета по сигурност да обсъдим именно цялостната политика на Република България и да търсим практични решения, които да дадат тези отправни точки и желания в външната политика на Република България, така че тя да бъде разбрана сред своите съюзници в Европейския съюз и да имаме устойчиви послания и бъдещи решения, които да са в интерес именно на националния интерес на Република България.
Конституционният съд допусна за разглеждане и произнасяне по същество казуса с гражданството на служебния министър на икономиката Кирил Петков. Съдът изисква серия от документи, които да установят дали към момента на назначаването на служебното правителство с указ на президента на 10 май Кирил Петков имал не само българско, но и канадско гражданство. И сега към COVID-ситуацията у нас в Варна и региона от утре спират плановия прием в болниците, спират си плановите операции. Причината е пренасочване на персонал към COVID-отделенията. Варна е в червената област по брой заразени с COVID-19. А иначе цялостната картина за страната, тя изглежда така. 1956 са новите случаи за последните 24 часа. Положителни са 8,1% от направените над 24 000 теста. Продължава да расте броят на хората, които са в болница. 4419 души. Починали са 65. През последното денонощие са вакцинирани над 12 000 души. Напълно вакцинирани са над 1 милион и 200 000. Готова е методиката за домашно лечение на пациенти с COVID, която ще се финансира от Здравната каса. Фондът ще поеме финансирането и на предписаните лекарства срещу вируса. Това обяви днес министърът на здравеопазването в парламента. Стойчо Кацаров заяви, че методиката е обсъдена и одобрена от Българския лекарски съюз. Така че пациентите с COVID не могат да бъдат обслужвани амбулаторно, лекувани амбулаторно. Утре излиза в Държавен вестник решение на НЗОК с списък от лекарства, които ще могат да се предписват на болни с COVID. Това се случва за пръв път в историята на НЗОК, откакто е учредена, защото досега тя финансираше само лечение на хронични заболявания, домашно лечение на хронични заболявания. За пръв път тя ще финансира на остро заболяване, каквото е COVID. Лекарства ще бъдат безплатни и всички видови изследвания също. Новата учебна година ще започне присъствено, потвърди тази сутрин просветният министър професор Николай Денко в предаването на БНТ Денят започва. Очаква се това да стане и в Търговище, въпреки че областта е в тъмночервената зона по заразяване с COVID. Остава условието да се следят нивата на заразяване и в зависимост от стойностите обучението ще е или присъствено, или онлайн. Още за подготовката преди началото на учебната година вижте в репортажа на Еляна Димитрова. Учебната година ще започне присъствено, потвърди министър Денков, дори в тъмночервената област Търговище. Като ще следим много внимателно какво се случва в училищата. Първо, дали имаме високи нива на заразяване. Ако нивата на заразяване са ниски, ще продължат присъствено. Ако се окаже, че голяма част от учениците са заразени, ще трябва да премина в електронно обучение. Тук пледират за присъствено обучение. За мен деца в първи клас да са онлайн обучение е доста непосилна задача за самите родители, които ще се налага евентуално да някакси да спират да работят, да са home office, в същото време да трябва да учат успоредно с тези деца, които нямат никакви навици. Надявам се, че първи клас ще бъдат присъствено. Просто искам да бъдат присъствено. Министър Денков обясни, че онлайн ротационно или изцяло ще се минава при три случая. Когато имаме твърде висок процент заразени деца, до 10%, които са с установен COVID. Втория случай той е свързан с първия, ако имаме твърде много учители заразени, така че не може да се осъществи присъствено обучение. И третият, министърът на здравеопазването, може да затвори училищата в тъмночервената зона. Първо онлайн ще излизат най-големите ученици, като 12-класниците ще са последни. От прогимназията последни пък ще са 7-ми клас. В първия вариант на мерките на тези два класа не беше даден приоритет. Това всъщност са едни от най-важните години в училищното образование, 7-ми и 12-ти клас. Разбира се, има и национално външно оценяване в 4-ти и в 10-ти, но от него не зависи кой знае какво. Така че е нормално решение да бъде такова, 7 и 12 клас да бъдат максимално в училище. Последни ще излизат онлайн децата от 1 до 4 клас. С променените мерки на Министерството тези ученици няма да носят маски в час, учителите също могат да не носят маски, ако са на метър и половина разстояние от децата. Лекарите отчитат засилен интерес към вакцинацията в Бургас. Желащите да си поставят имунизация срещу COVID-19 през последните дни са предимно млади хора. Сега с подробностите включваме Давид Сукнаров.
Здравейте, намирам се пред имунизационният кабинет на Държавната болница в Бургас. През целия ден имаше засилен интерес на няколко пъти и дори се образуваха и опашки от чакащи да получат от ваксината. Според лекарите, докато в началото на имунизационната кампания до ваксина са прибягвали по-възрастни хора, то сега много млади търсят да се защитят от COVID-19. На ден средно минават и по 10 родители, които водят тук децата си също да получат от ваксината. А на какво се дължи този засилен интерес според лекарите? Нека да видим. Моите наблюдения са, че от началото на месеца септември така се засили интересът към поставянето на ваксини от гражданите. Най-вероятно това е причинено от последната заповед на Министерството на здравеопазването във връзка с персонал на различни предприятия, които изискват 100% вакцинация, за да бъдат съответно облекчени техните режими на работа. Имунизационният кабинет на болницата в Бургас работи всеки ден от 8.30 до 22 часа. Давид Сукнаров за вакцинацията в Бургас. И още теми от деня. Обвиненията за заплахата за убийство към председателя на Народното събрание Ива Митева се връща отново в ареста. Софийският градски съд постанови най-тежката мярка – задържане под стража, след като днес стана ясно, че Любомир Яков е нарушил домашния си арест. Яков беше открит от полицията в Стара Загора, в същия компютърен клуб, откъдето е изпратил заплахите към Ива Митева, вместо в дома на баба си в хисарското село Красново. Наложи се 26-годишния мъж да бъде конвоиран в София, за да се яви пред съда. В залата обвиняемият разказа, че съжалява и че в действията му не е имало умисъл. След като бил освободен от следствения арест, тръгнал на стоп към Красново, тъй като нямал пари за друг транспорт. Стигнал до Пловдив, където след 6 часа чакане срещнал познат, който го закарал в Стара Загора. Върнал се в интернет клуба, за да пише на сестра си и брат си, тъй като нямал телефон. Той направи опит да се укрие от органите на досъдебното производство, открито от служители на Главна дирекция борба с организираната престъпност, отново в компютърен клуб, където евентуално би могъл да направи опит отново да осъществи деяния чрез техническо средство. Ти обяснявате, че така свободно се е движил, изведнъж се появява стая. Да ви кажа, той е освободен в съдебно заседание, следвало е да изтърпява мярката там, където е определил първоинстанционния съд. Той разполагаше с една сума от 13 лева, доколкото си спомням. И най-вероятно с тази сума не е могъл да пътува с обществен транспорт. И вероятно е пътувал на автостоп. Аз приемам, че това са обективни причини и според мен той не се отклонил. Нямам връзка с него, защото той няма телефон. Трагедия в Тетово, в Република Северна Македония. Пожар изпепели COVID болница. Загинали са най-малко 14 души. Броят им може да се окаже и по-голям, защото все още не е потвърдено точно колко пациенти имало в болницата. Външното ни министерство изпрати съболезнователна телеграма, а по-рано съобщи, че при инцидента няма пострадали български граждани. Най-вероятната причина за пожар е взрив на кислородна бутилка. Биляна Бонева разказва. Огънят лумне с нощи около 21 часа местно време във вътрешността на временната болница. Пламъците бързо обхванали модулната конструкция. Пожарникарите потушили огъня за около 40 минути, но почти цялата постройка вече била изпепелена. Овъгляните тела трудно ще бъдат идентифицирани. Налага се да бъде направена ДНК експертиза. Видител и форензика са влезли, правят вещачени, трябва право да излезат и са на улица, после това се дават си детални информации. Временната болница била построена миналата година. Пациентите били в стабилно състояние, но били на кислородно дишане и се оказало невъзможно сами да избягат от пламъците. Лекарите и близки на болните отчаяно се опитвали да извадят хората от горящата постройка. Е сериозна, голема трагедия за жал. И информациите други, значи, ке се чекат от како обвинителите и сите други ке я завършат своята работа. Тетово е един от най-засегнатите от новата вълна на пандемията градове в Република Северна Македония. През изминалото денонощие в страната са регистрирани 700 заразени и 24 смъртни случая. Вакцинираните са около 30%.
От началото на пандемията това е поредният фатален инцидент в световен мащаб с взрив на кислородна бутилка. През декември миналата година при подобна трагедия в болница в Турция загинаха 10 души. Почти по същото време инцидент имаше и в Румъния. При взрива на кислородната бутилка в интензивното отделение в град Пиатра Неамт загинаха 10 души. Талибаните забраниха провеждането на протести в страната за известно време. Мярката беше обявена след 3 поредни дни на протести срещу управлението на новата власт в Афганистан. Двама афганистански журналисти, които са отразявали протестите на жените в Кабул, бяха задържани и жестоко пребити от талибанските сили. За сигурност това съобщават от неправителствената организация Human Rights Watch. Афганистанските жени негодуват заради посегателствата върху техните права. Талибаните забраниха на жените да спортуват, след като ислямисткото движение превзе властта в страната, беше забранена и музиката на публични места. Така се разделяме. Започва предаването още от деня с Надя Обратенова.